2040 година употребата на фойерверки ще намалее драстично. Нека я посрещнем по-рано. Научи как на сайта на 4 лапи. Защита на животните навсякъде по света. За поредна година и фондация 4 лапи призовава за нова година без фойерверки. Кампанията им обръща внимание на инцидентите с пиротехника и на замърсяването с финни прахови частици, опасност и за животните, и за хората.